Здравейте на всички, аз съм Noel Tanks и това е 8-ият епизод на Beyond Two Souls, уважаеми зрители. Продължаваме напред, силно се надявам джойстикериниото ни да не е... Тоест да има батерия, въпреки че го зареждахме с Separation. Се казва... Ready? Ако има някакви проблеми с звук, с картина... Cool. Okay. Казвайте. Concentrate, Jody. Tell me if you feel anything in particular about any of these objects. Коя ще видим първо? Някаква снимка? Каква е тази, не? А, оставяме. Аз мислих, че нещо друго ще направим. Както е? Да видим. Мога ли нещо да ги правя? Май нищо не ста. Връщаме. Тук що ми вибрира джойстика, бе? Can you see anything, Aiden? Оставам дълга, бе. Тук имаме някаква схема с... Чакайте. Thank you, Dad. It's so pretty. А! Това ще реали има това, бе? Малко да усилим звука на играта. You okay? Я кажете, по-добре ли? Аз веднага потънах в играта, извинявайте. Казвайте, ако има някакви схеми. No. Не му казахме нищо за дъщеря му. Разсеях се, така може би трябваше да му кажем за дъщеря му. Yeah. Nathan? Okay, I'll tell him. Nathan, someone named Ryan Clayton is here to see you. He says you know what it's Ryan about. Ryan Clayton. Yes. I'll be back in a moment. Кой ще Ryan Clayton? Познато ли? Не е познато. А може ли нещо ще направя? Дайте да видим какво стана с това. Той явно имал дъщеря. Или има дъщеря, но тя някъде по-скоро. Какво правим? Що нищо не става? А, става. Я го спрем този джойстик. Да не се зарежда толкова. Само да не се презареди този джойстик, печали. Разходка. Do you know this guy who's come to see Nathan? No idea. I hope we don't finish too late. I have tons of homework to do. You know, Nathan's always complaining when I get bad grades, but he's always keeping me here when I should be studying. That's a discussion you'll have to have with him. Той ми е някакъв много приятен, между другото. Чернокожия ми е някакъв... Гладен ли е? I'm so hungry. А тя е гладна. When do we get a break? Yeah, I'm hungry too. We need to get Nathan out of here for once. Somewhere fancy. I'm sick of cafeteria food. Do you think he'll be long? Аз не знам копчето. Защото съм Нобарионе. Кръкче. Hasn't Nathan been... I don't know, just... acting kind of strange lately? Adriana, he's trying to raise money for the lab at the moment. Maybe he's worried about it, you know how he is. Добре, какво правим тук са? Кой е то? Listen. I never това е ли то, където... имахме някаква мисия с нея. Professor Dawkins, she needs to come with me today. I have my orders. She's only a child. My assistant and I are the only family she's got. She doesn't have any idea what's out there. Look, Dawkins, I see your side of it. All right, I do. But orders are orders, right? You gonna bring her to me or do I have to go and get her?
какво са. Трябваше излезнем на тази. Jody, could you come here, please? Отиваме ли? Към колко ще почне Resident Evil? Както казах, не е много сигурно дали ще успеем да се справим с Resident Evil. Но по-късно, по-късно. What's going on, Nathan? You look upset. Jody, this is Ryan Clayton from the CIA. Мария Кане. The agents. 5 минути започнахме с играта. The agency wants you to join. Бани БГ, жив и здрав, такъв случай, бац. Ryan's going to take care of you from now on. What? You have to go with him, Jody. Today. Как така? Чакай. Upset. Nathan. No, you can't let them take me away. You have to talk to them. They'll listen to you. My opinion means nothing to them. Your parents have already given their agreement. Агент. There's nothing I can do. Серио. Ще ставаме шеф. Някакво се молим, ще сме нервни. What am I, a toy? Some kind of a test subject? Did you ever just stop and think about what I want? Jody, I know. It's difficult, but you need to understand this is a great opportunity for you. Баница, така е, бац, прав си. Oh, so that's just it? Шумерите, you know what's best and I'm just supposed to shut up and obey orders? Прав си, банички, ама не знам кога ще се забъркам. Чакайте само да ми търпите. Уоу, той иска да побесне ли? А? Чакай, искаш да стане страшно ли? То знае ли аз кой съм? По-скоро аз коя съм? Що аз съм жена? Уважаеми зрители. I'll go get my things. Тоталния... Не знам, бац, не знам защо не съм играл. Кикончо, така ли ще направим? Казва, ще го правим, да? Какво? Тръгваме си от тук. Какво правим? Трябва да се съберем нещата. Трябва да вземем гащата. Те са най-важното нещо. Взимаме си гащите и се тръгваме. Къде? А, е, тук има някакъв гардероб. Има ли нещо? Няма нищо в гардероба ли? Зама наистина много кофти. Тук идва някакъв и... идваш. Само няма да идвам, печага. Добре, бе, нищо ли няма? Няма ли да ми се появи нещо, да цъкна някакъв? Нещо поне от всички тия неща няма ли да вземе? Зайка? Познавам дълга, да? Чакайте да разгледаме. Нещо нищо не ми дава. Може би има някакъв друг проблем. О, какво е? Трябва да си взема сака, бе. Трябва да взема сака, за да мога да напълня, бе, пичай. Мене почна ми става много тъжно. Моля да се спри да... Слагаме си сака тук и сега почна, бе. Ясно. Сетих аз, че нещо липсва. Ставай, стига си плакала. Давай да събираме гащи. Сега моля да отнеме в гардероба. Няма как да нямаме гащи в гардероба. Аз
не си я представям в такива рокли, ама то аз миналия път, като я видях там, не си я представям. Взимаме ли? Взимаме. Аре бе, искам да я вземе. А така, можеш ли да изберем да оставим? Ще да изберем да вземе. Все пак, въпреки че те ни... А, зайка задължително. Мисля, то чернокожен на мен ми е много симпатичен. Не знам какво е мнението. И някакъв позитивен много ми се струва. Сега тоя доктора, имам чувство, че има някакъв dark side в него. Но тоя другия ми се струва някакъв печага. Е, четката за зави, но аз ще издеем. Готови ли сме? Кенефа няма да го взимаме. Ще го оставим тук. Винаги може да опитомим и друг Кенеф. Много плаче, да, наистина. Много плаче аз. Точно замислих, дали не трябва да вземе нещо задължително. Е, как ще останем? Тръгваме? Какво правим? Представете ли си, избирам да останем и играта свършва. Чао. Всичко наред ли е между другото? Картина, това, онова, хората, които гледат на Source. Всичко наред ли е? Теди Год, привет, машинка. Всичко е мега найс. Beyond Two Souls. Тежко заребяване. Поне можеше нещо да се опита, въпреки че... Да, е, той... В крайна сметка, в един момент нещата се свеждат до това, че трябва просто да изпълняваш някакви заповеди. Което е много кофти, но... Особено когато от това зависят някакви човешки животи. А той е някакъв супер... Студен и мисля след малко да извада ножа. Всичко е перфект, супер. После видим и записа как и ако и записа е добре. Всичко е... А, това много бързо свършваме. Да, значи това много малко хора ми са му казали. И аз мислех, че може би трябва да му кажем на доктора за дъщеря му. Да го питаме. Дали ще имаме за напред в играта възможност да обсъдим това с него, не съм наясно. Но времето ще покаже. Но е интересно, че или има, или имал дъщеря. Така, това другото е ясно. Да. Добре. Всичко е наред тук. Вечерята. Това е вечеря, бе. The Bobo BG е една от любимите ти поредици. За мен е удоволствие, баца. Къвто, пак ще гледаме филм. А, добре, това е телевизор, наистина. Реших, че пак в някаква игра се забъркваме с... филм в играта. Я? Джоди. Hey, it's Ryan. Ryan! I was just wondering if you got my email. What email? The one I sent 3 days ago. Може би трябва да сложим някакво 18+, въпреки че си вкъщи все пак, ама. Ние играем някаква игра все пак. You know, I've actually been having problems with my computer. What was the email about? Dinner, tonight, fancy restaurant. Anyway, it's too late now, so maybe another time? Shit, I'm so sorry. Тя добре, тя изведнъж е някаква супер партия с него, така ли става? То кани на вечеря, искала да я покани на вечеря по имейл. Обаче не е нещо комбе, прицака. How about around 8? И тя е някаква супер разочарована. Okay. Yeah, I'll bring a kick-ass bottle of wine. Ой, той ще донесе вино. Тук нещата май са... отиват към... Не, майко. Ще готвим ли? No thanks, готвача. Какво трябва да направя?
предпоставки. Now I get why you blasted my computer. А-а-а. You didn't want me to see Ryan. Тя се дразни на Айден. It's not your call, Айден. I can do what I want. Ало, Бек, но срадам бъдс. Fuck this. Fuck this! We're not gonna start this again. I'm not yours, Айден. I can have a relationship with whoever идеята, I want. Е много вероятно да е възможно. Чакайте, че аз тук натискам джойстика. Do you fucking hear me? This is my life. Че Айден ни е развалил компютъра, защото не иска тя да се вижда с Райан. He's charming, he's intelligent, he's funny. Тя направо си го е харесала. Вечери, едно друго. Okay. 7 o'clock. Той в колко каза? 8 o'clock. Стефчо, напълно съм съгласен, бас. Играта е скандал. Между другото, Quantic Dream, те са... Опа, опа, какво става? А, трябва да подредиме тук. Quantic Dream са французи, студиото, което прави играта. Detroit Become Human е следващото заглавие, което трябва да излезе. Къде имаме такава лавица с книги? За да сломи тия книги. Аре, обърни камерата на там, бе. Искам да видя тук дали няма. Okay, не, тук, бе. Мамайко. Добре, бе, тук си. Ти няма ли да почистиш тук малко, бе? А, така. Това сериозно ли е? Само едно. The trash can in the kitchen. Тя ме в кухнята. При бокук. Оп, аз го видях даже. Цък. Та, да, има ли хайп? Има ли от вас? Между другото, и тези от вас, които гледат после това нещо в YouTube. Споделете дали сте хайпнати за Detroit Become Human. Фърлиха ни в тъча с втория трейлър, който излезна. Тотално различно нещо от това, което аз си представя. Ама споделете мнение. Curried chicken with oven baked vegetables. It'll take some time in the oven, but какво ще готвим? Seems doable. Pizza delivery. Да поръчаме пица. I mean, it's това не е лесни вариант. Not exactly gourmet, but no preparation, no mess. I mean, да. It could be an option. Какво? Искате ли да готвим? Искате ли нещо азиатско? Аз много обичам азиатски неща. Yeah. Asian beef. I mean, it looks suitably exotic. As long as I don't manage to fuck it up. Какво правим? Ко правим? Ко правим? Не мога ли да отида на там, бе? Не мога ли поне печката да видя? А, мога ли? Взимаме продукти. Уважаеми зрители, май не сме готвили заедно. Време е да налокнем и този ачивмент. Воу-воу-воу-воу! Айден, всичко наред ли е печар? Айден никак не е доволен. Леле, то саш дойде на вечеря. И Айден ще побесне, каква е тази бутилка, на която пише Black. Режиньо. Дабол БГ. Знам бац какво да кажа. Благодаря ти. О! Чайте, че трябва да клатим джойстик. Също чай да показвам какво правя. Да не си мислят хората, че нещо друго се случва тук. Опа! Отваряме. Много тенгис готвача в женски род 2016 ли? So far so good. А месото? Тук някакви зеленчуци разахме до са. Нали беше някакъв Asian beef с гащи? А трябва да видим рецептата. Какво следва? Use a wok. Wok? Какво значи това, мейт?
Също научим много дума. Като намерим какво е лок. Подай лока, бе, мейт! Стол, плиз. Така. Як ли е The Conjuring 2? Ооо! Това е тоя супер страшния филм ли? Гледахте ли го? Той излезна ли? Лок. Това ли е лок? Някакъв тиган. Дълбок тиган. Учим английски с No Thanks. Зехтинче. В принцип май не е хубаво да се готви с зехтин. С на висок градус. Май не е полезен зехтина. Chef No Thanks. Правим го, бе. Аз поне зехтина го използвам само за салати. За готвене олио. Искате ли сложи? Джинджер. Джинджер филио. Не, мокс. Supposed to be an aphrodisiac. It's not in the recipe. Така ли стана? С това Райан май ще има секси таймс. Come on, you don't need that. Чакай, бе. Искам да сложим. Аз искам да сложим. Ма трябваше нещо да натисна. А трябваше да го помпя. От тук пък го върти, бе. Подай пипера. Завърти пипера. Да не прекалиме от пипер само. Стига толкова пипер, че стане скандал. Сол. Аз обичам без сол. Що не мога джинджифил? No thanks. Също го. Направим ли така? О! Аре! Ей, майко! Сега какво слагаме това? Това е сой сос ли? По-спокойно е, Джоди. I think I'm beginning to like cooking. Ryan, you are gonna love this. Така. Чайте, тая игра... аз съм погащи, брат! Crap, he's early. I'm coming! Поне да се облечеме. Това е входната врата ли или е врата към нещо друго? Не знам как. Явно не е към нещо, което трябва да посетим. Къде ми е спалната? Аз не искам да отворя. Не. Влизай вътре. You know, you're wasting your time, Aiden. Това е Aiden, бе. Всичко е наред, бе. Aiden си прави шоу. Аз се шашнах. Да, да си облечеме нещо, бе. Джоди. То се видео, че ще има секси таймс, ма дай да сме... Да ги предизвикаме. Да сме елегантна дама. Да сложим нещо. Чаши. Добре. Може да започнем с подготовката за вечерата. Ще закачим ли да ни гащи? За допълнително ниво на романтика. Опа, какво е тук? Така, ще палнем и ни гащички. О. Правим ли нещата? Така. Чак. Yeah, that's very funny, Aiden. Aiden, нещо се дразни. Забелязахте ли? Това остана тук, бе. Натискам много копчета. Натиснах PlayStation бутон. Very romantic. Какви стига, какво стана тук? 18+. Чакайте, бе. Харесва ми чата, на къде бие. На къде отиват нещата? Ето е, това е някаква дреха ли? Чорапите, ами тия? В балята. Къде ни е коша за мръсни дрехи? Вие имате ли кош за мръсни дрехи? А, така. Всеки трябва да има кош за мръсни дрехи. Ще пускаме ли в банята? Ще пускаме ли ваната?
пълни. Так, какво е? Що не мога да влезе тука? А. Позорец. Ерен Мастър Айдън е някакво същество, което е свързано с нашата главна героиня. И винаги е покрай нея. А, ми давай в душ кабината много по-бързо. Тук май вече е задължително слой 18+. Та игра... Ма тя верно 18+. Всичко е наред ли, бе? Надявам се, че всичко ще е наред тук. Няма да има някакви прекалени кадри. Всичко е наред. А така, да. А мога да свали... Видяхте ли, можеше с Айдън да свалиме кърпата? Ооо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 
Само, че са си взема. Разклатини. Айде гръбчето. Айде да изберчи на гръбчето. А, така. Ще умра. Какво да става дуга, бе? Айде сега си слоеме най-секси гащите. А така. Май бях черни, трябваше нещо по-шарено, бе. А тя си облича направо. Какво става, бе? Ма черно бело. Трябва нещо по... Какви сте... А, чакайте малко, бе, защо гледам някакви голи... Какво става, бе? Си ми имели? You have me. Това ли пишеш? А... Аре вече се обличаме, а? А? Не мислиш, че е време, Джоди? Къде са ми дрехите? Че тук стана много 18+. Елегантно, мисля, че за мен елегантно е по-секси от секси. Не знам, вие какво мислите? Oh, hello, Ryan. Oh, hello, Ryan. Do you like it? Classic. Oh my god. Винаги съм смисъл. Това го има в почти всеки един американски филм. Classy. Как някой си говори в огледалото? Вие говорите ли си в огледалото? Аз никога пред живота си не съм си представил как ще се срещна с някой или с някаква девойка ще излезе на среща, защото има и за някакви интервюта за работа, някакви хора как си говорят сами. Това никога не съм направил. Okay. Кажете вие в коментарите или в чата, правите ли такива неща? Много ми е странно. Добре. А той, вижте колко е часа, ние сме... Always there when you call, cause I'm always on time. Даже си лягам да спа. Е така. Абе, чакай бе, манджата на... Okay, ставай, ставай. Манджата на това ние се къпахме, обличахме, събличахме. Какво стана с китайското? Бързо. Бързо. Побойник е с възглавници ли, Айден? Така ли стана? Айден, don't be a pain. Да, Хаусър. И аз това си мисля. Баци, какво направихме с манжата? Чакайте, че стане пожар. Ще изложим, бе. Какво ще дадем? Ма, не бе, добре изглежда, бе. Бързо. Дай, разбъркай поне, бе. Разбъркай малко, бе. Е, мишом не мога да разбъркам, значи всичко е наредно, бе, машини. Значи нещата се готвят тук, нещата се случват. Оп. Каква е тази вода тук? Вода ли ще пускаме? А, чай. Да, бе, много ясно. Една уважаваща себе си дама не може, когато и дойде евентуално бъдещия приятел на гости да има низмити чини в мивката, нали така? Нали така, мили дами?
Много ми е забавен този епизод, уважаеми зрители. Тук не съм си мислил изобщо, че се забъркаме в такива неща с тази игра. Къде отидохме ние? Добре, все пак няма ли да го разбъркаме това? Свещите горят. О, ми тука. Кой ще прибере тия работи, а? А, но тя джиткала на някакви консоли, бе. Дали играла някой Джоди на PlayStation? Капа. Тук какво имаме? Какво е това? Това е сигурно домашния телефон. Харесва ми как ги почисти обаче. Вие така ли почистите? Добре. Какво още трябва да направим за да дойде толкова? Нали беше 7.59? Колко е часа? Къде беше часовник? Но той вече 9 без нещо. Какво става, бе, Райан? Какво правим, брат? Ти какъв кавалер си, бе, печага? А блек е някакво питиенце ли, бе? Ще тресне, бе? Как така закъснява този един час, бе? Не, оставаме, но няма да трескаме нищо. Защо закъсняваме толкова много, бе, печага? Добре, какво мога да правя друго? Да пускаме тук PlayStation, а? Крайно време беше, бе! Моля да караш една жена да чака. Тук се чуква прав, PlayStation ще пускам. Я по-сериозно... А! Вижте, този часовник показва 7 друг час, бе. Точно на време. Айден. Нещо има някаква игра. Айден, behave yourself. This is important to me and I'm counting on you. Chateau Margaux, 2001. Майкл, 2001 ли? That sounds good to me. Играта излезе за 2013, той носи 12 годишно. Той определено има намерение. What did you say? I'll get the thing that opens the wine. Отворачката ли? Това не вежда на мисълта, че си развалих отворачката за... Неруан, баци, привет, машинка. Yeah, thanks. Огромни благодарности. Айден. Айден, какво правим, брат? Ева, баци. Благодаря за почерпката. Приятно гледане. Са. Къде е отворачката за вино? Бях тръгнал да казвам, че ми се счупи отворачката за вино и на няколко пъти си замислям да си взема. Но нищо не правя по въпроса. Което значи много слаб. Какво става са? Що е тук става прекалено романтично с тия чаши? Не може ли просто да ги оставим на масата? Или трябва да се фърля върху него с тия чаши? А така? Как може би чакам? Абе, какъв е тоя, бе? Как дамата ще отваря виното, бе? Дванайсетгодишно вино, но си ме и дамата ще го отваря. To your new apartment. Опа. To my new apartment. Майко, много тенкс на здравето ли? Много ми е приятен то... Не. Couple weeks ago. Много ми е приятен, уважаеми зрители, този епизод. Тук стана много забавна ситуация. Не съм очаквал, че такова нещо ще стане с тази игра. Сега, Айден тука, като гледам, може да прави някакви пакости. Обаче, тия пакости ги контролираме ние. Какво ще стане, ако не правим пакости? And how about you? Where do you live? Oh, I have a place to stay. Yeah, it's small, but you know, it's got a little garden and it's pretty quiet. Даже може да излезна от него. Не мога да излезна. Did you grow up here? No, I was born in Oregon. Yeah, my parents and brother still live there. Канадец. But I moved out when I was 16. 16. Oh. Did you get kicked out or something?
Well, things were pretty chaotic at home. My stepfather liked to beat me when he had too much to drink, and I just decided to get out before one of us went too far. Кофти. Не всеки си има своята история, са в крайна сметка. How did you end up joining the CIA? I went through college, not really knowing what I wanted to do. Tried the army. You know, looking for the action, travel, adventure. Long enough to realize that wasn't for me. And when a CIA agent recruiter approached me, I jumped at it. Искали ли се пак да направим някаква пакост? Е. Точно го казах и не свърши времето. You know, I'm gonna go check on the dinner because Джоди, ако питаш мене, отдавна трябваше да сме проверили вечерата. Мислех точно да направя някаква пакост и то ми свърши времето. Значи е било писано да не правим никаква пакост, и само да ги слушаме. Майко. Тук почва да става все по-романтично. Asian beef, right? Yeah. I was sent to China for a year. I love it. Мария Къндъл ви хареса това. Айден се дразни, защото те имат гащи, а той не. Добре, хареса ви. Много е важно да имаш гащи, уважаеми зрители. Независимо дали гледате сега на живо или сте вкъщи. Тоест или го гледате или сте вкъщи. Много е вероятно да сте вкъщи. Въпреки, че сигурно има и някои движения, но идеята ми беше, че независимо дали го гледате на живо или на запис, най-вероятно 99,9% от хората, които гледат това, го гледат с гащи. Така че гащите са важен елемент. Сега тук искате ли да направим някакви пакости? Сега няма да събаряме 12 годишната бутилка вино. Ама тук тия штори, що не? You know, did Nathan ever manage to explain to you why you have this link with Aiden? No. Still talk. Check the chimney interest. I mean, not really. I mean, they learned a lot of stuff about the infra world. Really not much about Aiden. I mean, I don't think even he knows who. Не, много интересна това е схемата точно. Сайдон. It's like Сигурно ще разбере. Listening to us. And, а аз дали съм с гащи? Разбира се. Няма как без гащи. Трябва сме в туалетната. What about you? Do you have any family here? No. No, my parents are still in. Това е вариант. За много тежките игри, като Софи Маринова. Се играе в туалетната без гащи. And are you при малото аз две като излезе. Are you married or anything? No. No. She's a piece of clip or toilet. Yes, I mean I was. You know, my ex-wife and I have been separated for 2 years. Бившата му жена, той на колко години е тоя маняк? I couldn't work. I mean, Джоди реално в момент са, you know, we had our good times, but eventually we decided to go our separate ways. About you? Anyone on your radar? Тя като гледам, си е паднала по него. I've got Aiden, so. I mean, anyone in our world. You know, Aiden kind of has always made people run away. Or maybe it's me. Maybe I'm just too odd for anyone to be interested in. You're special, Jody. Айден's got nothing to do with this. Не, няма, аз целуваме. Или се целуваме. Исте ли се целуваме? Тук какво става, жени, гледане? Не, майко! Но тук май верно, че това има 18 плюс ли, бе? Спираме стрима, уважаеми зрители. Тук нещата много се задълбочиха, бе.
Всичко наред. А мога да ги тормозиме? Няма да ги тормозиме. Айдан само иска да ги дразни. Остави секси таймс да имаме. И ние какво сега ще ги гледаме? Чакай да се скриеме. Айдан няма да гледаш, печага. Ще да кажа, ще се видим в огледалото, ама само в огледалото няма да се видим. Това сигурно е до някакво време. Ние тук станаха нещата... забъркани ли? Това вече сутринта ли е? Какво е? В какъв момент се развива действието? Да направя нещо. Ми стикито баца, не знам аз. Не искам да ги притеснявам. Hey, Aiden. Thank you. А, ето, виждате ли? Ето, стикито, видиш ли? Джоди е щастлива, бе. Няма да ги притесняваме. О, уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод. Never Alone. Но чакайте да видим. О, вижте, 76% in love with Ryan. Имаме трофей. Признавам си, влюбен съм в Ryan. Чакайте сега. Добре, много хора са сготвили като назвам. 80% са почистили, но аз ще почистим. И се облечеме добре. О, не сме излезнали добре. Еми ето бе, повечето хора са ги оставили на мира. А, обаче много малко хора са преспали с Ryan. Може би трябваше накрая нещо да направим, за да приспим с Ryan. Добре. Уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Beyond Two Souls. Доста забавно, не знам. Мене ми беше много приятно. В интерес на истината, не знам, вече играеме известно време и се чуда къде се намираме в дължината на играта. Но разбира се, тези хора, които гледат това нещо на живо, ще разберат съвсем скоро, защото те ще гледат какво става в следващия епизод веднага. Така че ако и вие искате да гледате това, елате всеки понеделник от 20:30 до 23:30 на моя стрим, да се забавляваме заедно. Ако пък ви е харесало това видео, може да го харесате и вие. Това беше всичко от този епизод на Beyond Two Souls. Чао!